Я знам на Сараево. Иване, искаш ли да направя супа? Да, искам. Каква да направя? Рибешка. Добре, щом искаш да е рибешка, ще трябва да отидеш до магазин. О, не, Спаски, обърках се, рибешка ли казах? Иска да кажа пилишка. Пилишка супа направи. Добре, щом искаш да е пилишка, ще трябва да отидеш да купиш. Не, отказах се. Аз станах веган. Направи такова, маселенчукова чорба. Добре, тогава ще трябва да отидеш да вземеш... Спасо, какво имаш? Ами, имам леща. Идеално. Направи една леща тогава. Добре, обаче ще трябва да отидеш да купиш една тенджера. Че няма. Хубаво, добре. Обаче нямам дребни. Ето, вземи тия 20 лева. Откъде имаш левове, ма? И ми оставено ли са ми тук някакви, дето мама ми е дала за черни дни? Днеска между другото реших да се чуя с майките да е честия рождения ден. Наистина ли? И какво е пожела? Да си майките. Човек да не сподели за чувствата си. А те говоря, аманяк. А мен ли? Ела насам, бе. Ела насам, бе. Дали ще можеш да ми обмениш тези 20 евро в лева, понеже в магазина не ми ги приемат? Ами, за съжаление нямам толкова с моето момче. Имам само 20 лева. Добре, и те ще ми свършат работа. Мале, и то как го избрадясах. Голям го пак излезе. Спасо! Ела да видиш какъв мъж имаш. Какво стана? Измамих един амсалак. Дадах му 20 лева, а той ми даде 20 евро. Удвоих сама. Кой ще кажеш? Ще са фалшиви. Какво? Как разбра? Минайте. Даже не са напечатани от едната страна. Как може да си такъв блек, бе? Къде гледаш, бе, Иване? По-зле си от малко дете, бе. Всяко ще ги правим тия фалшиви пари. Спокойно. Знам какво да направя. Къде отиваш? Отида, бе. Това ли? Това ще е. Направо ги закръгни на 5 евро и това ще е. Това е тази машина. Скъпи зрители, намираме се на живо от епицентъра на организираната престъпност. Как се казвате? Вярно ли, че ви сте главата на евромафията в Медиа Родник? Бихте ли казали как можем и ние да се снабдим с фалшиво евро? У вас ли се намира печатницата? Жена ви знае ли за схемата или и тя е схемата? Жена ви сега Спаска. Какъв съвет бихте дали на по-младите, които сега да влизат в евромафията? Аз не съм. Разбрахме, че апартамента, в който живеете, не е на ваше име. Това част от схемата ли е? Имате ли други неща, не е на ваше име? Как може да си толкова прост, бе? Какво мислиш, че ще стане, бе? Да отидеш да платиш с фалшиви пари да не те фанат ли, бе? Как ще се покажа аз сега на улицата? Цял живот хората ще ме гледат като жената на престъпник, ще ми викат мутреса. Имаш късмет, че не си в затвора! Затвора какво предпочитате? Горно или долно легло? Ама стига си говорила глупости, ма. Сега важното е какво ще правим с парите на майка ти. Че откакто съм излязъл тук, не съм спирал да мисля. Каквото и да правим, опасно е да пазаруваме с тях. Ами ако ни върнат фалшиво евро? Тогава най-добре ние да си ги обменим. Така както ти ги обменили. Каква е стойността на едни фалшиви 20 евро? Най-добре е да ги внесем в банката, така е най-сигурно, защото навсякъде е пълно с мошеници и измамници. Давай бързо, взимай парите, отивай да ги внасяш. Айде. Вие ли откраднахте 4250 лева от банкомата на жената в Медиа Родник? Не! Как точно го направихте? Вътре в банкомата ли бяхте инсталиран или изнадахте някъде в гръб? Какво искаш, бе? Извинявай, дали ще можеш да ми ги обмениш тези 20 евро, че в магазина не искат да ми ги вземат? Само да ти кажа... Имам 20 лева само. Ще ми свършат работа. То според наистина ли, бе? Да. Мокни, бе! Праз делка в момента, бе! Крип! Ай, размери ме.
Давай. Благодаря ти, чао, лек ден. Чао, бе! Отвоих се! Как го избрадял са този галфон? Така, докъде бяхме стигнали? Някакви други фалшиви неща печатат или ли само пари? Трябва ми шофьорска книжка. Продавам машинка за проверка на фалшиви пари. Знаеш каква машинка ще даме и всяката за мишение с тези машинки? Иване! Коле! Иване! Какво правиш, бе, Иване? Отслабнал ли си нещо или те ми се виждаш, бе? Не, Коле. То сега нали знаеш как обърнахме еврото и килограмите се ми се смъкнаха на половина. То ми щупи машинката. Голям си ме тъпчева, Иване. Вземеш да направиш някой път някой тикток, бе. Моите се получи. Какво, Кюцо кърове са като снимат, бе. Знаеш, ури пари правят. Не е за мен и тази работа. Ми ти, Коле, какво правиш, бе? Какво ти е злата? Коле, ми се опаричи нещо, Колко златенци, бе. Не, бе, мах някой лев тук закътам под балато, ма. И ма посъветваха, даваха ми къл, че най-голямата грешка е била да ги пъкаш у банката. Ми как така, бе? Как? Качиш у банката, като те питат откъде ги имаш. Кой ще им каже, бе, Ваня? Откъде ги имаш? Ще питат ли за такива работи? Не, бе, ще гледат. Нали знаеш, държавата гледа колкото мой рацока от тебе. И кой му ми ги вземат от банката, така ли? Няма да ти ги вземат, ама от къв зор мен и банката ще ма знаеш какви пари имам. Аз мога ли ми майката или не мога? Зато и ми даваха акъл да инвестирам в злато. В злато? Злато ми. И аз знам едно магазинче в България, дед го дават най-тънко от насякъде. И накупих 100 злато накупих. И докато си го носа на врата, парите ми растат. Ти не знаеш ли, бе? Цената на злато никой път не е паднала. Една приказка има не си ли чувал? Злато и загорял пенис никой път не падат. Стига, бе, Коле. Че какъв е този магазин? Къде се намеря? Корек Голд Сака. Имах го в Бургас, в Стара Загора, в Сливен и на бая место още го имат. Какво те интересува? Ти нали без ти нямаш пари, бе? Нямам ли? И що да нямам? Никак, бе, защото ако имаше, ще ми върнеш първо моите пари. Да, Коле. Да, много ясно, че стяга. Как сега, болет се. Как точно каза, че се казва този магазин? Нищо и заяжда вратата. Той ли е магазина Курви Бол? Не, това е Корект Голд. Сета е! Тук злато имате ли ме интересува? Не. Така ли? Ми това там за теб не е ли злато? Ми тогава, като го виждаш, какво питаш? Идеално! Искам да инвестирам в злато. Нашите цени са най-добрите, така че са на правилното място. Какво ще ми препоръчаш? Психиатър. Става въпрос нещо златно. Какво така ще имаме всичко? Какво искаш? Ами... Докато го носа на врата си и парите ми растат, бе! Парите ми растат, бе! Дай ми един гердан. О, Иване! Какво правиш, бе? Какъв е този ланец, бе? Златен, не виждаш ли? Инвестирах. О, бе, голяма работа си. Хем си грозен, хем си тъп, хем си с пари. Знаеш сега, аз винаги съм бил така. Все пак съм бил спортист, борец. Знаеш ли на кой ми напомниш с този ланец, бе? На Майк Тайсън. Не, на Криско. На Криско ли? Остава само да си нарежеш мустака и си готов. За какво ми говориш, Майван? О, бе, Иване, устаряваш. Ето виж, стария Криско, бе. Той ще има концерт в Бургас на 15 август на Морска гара. Най-накрая ще дойде в нашия град. Обиколи всички други големи градове завалията, само тук не е идвал. Айде да ходим. Ивано, ти си бременна. Какви концерти те гонят? По-като съм бременна, бе. Това, че имам бебе в мен, не означава, че нямам работи, бе.
Хайде, стига, Ивановичи. Да не знаеш, може да стане някоя билачка, да направим някой концерт, да играем в хората. Любе ли се после? Да. Знаеш колко, после ще се чуем по-късно, да си видя аз графиците, да какво имам да правя. С колема. С коля ли? За какво? Ще ходим да пием. Какво? Ще ходите да пиете? Спаси, моля, тихо, дай да влезем вътре, че всякакви комшии тук ненормални, си знаеш какви са луи. Не се обясняваме. Спасо, слушай. Имам добри новини. Не си парите ли? Не, Какво? инвестирай ги. Къде си ги инвестирал, Иване? Какво си направил с парите? Няма как да ти обясня. И дори да ти обясня, няма как да ме разбереш, защото ти си не разбереш от тия неща. Ти си жена, все пак и няма как да ги разбереш. Остави на мен, аз да движа финансите. Какви финанси ще движиш ти, бе? Къде са ни парите да питат? Тука са. Ето, виж. Това злато ли? Злато е. Мале! Ние вкъщи нямаме какво да ядем, той герданчета си купува. Спасо. С това злато не само ще имаме какво да едем, ами ще имаме какво да пием, защото цената му само единствено расте, а в банката не знаеш парите ти там ли са, не са ли там. А пак златото може да го усетиш, може да го пипнеш. Ето, баре го ме. Ма ти така ли ми се разхождаш с това злато на врата и с мен рудник, бе? Ще му ти го откраднат, бе. Ама спокойно, Спаски. Виждам сега, че ти е притеснена. Най-вероятно това е от хормони, не трябва да ходиш да раждаш. Дай ми останалите евро, дето имаме, за да може да те успокоя. Иване, това са ни последните пари. Ще ги внесеш в банката, нали? Да. Дай ми ето ланец, тия двете гривни там, деца, и тук тия всичките пръстени. 15 740 евро. Кеш или с карта? Добре. А за 120 евро, кой ще ми препоръчаш? Иване, не ми казвай, че си дал последните ни пари за тези супици. Парите са временни, златото е вечно.